Близо 100 години варненският квартал Трошево има свой храм – Свети пророк Илия. От 20 години тук служи свещеник Петко Минчев. Винаги се обръщам с призив към християните и към хората, с които общувам, да се стремят да ни осъждат ближните. Един от много разпространените грехове е това – осъждането на ближния. Ние като християни трябва да виждаме и да наблюдаваме себе си, да осъзнаваме своите грешки, слабости, греховни наклонности и да ги поправиме, а не само да забелязваме чуждите грешки и постъпки и веднага да започнем да говорим за тях, да ги коментираме или да клюкарстваме, да говорим по нечия адрес. Това е така много грешно и неправилно. И винаги като християни трябва лесно и бързо да прощаваме. Дори да се получи някаква много голяма конфликтна ситуация с близки, с познати. Православният християнин, ако чувства в себе си в този момент злоба, ненавист и така нататък, е желателно веднага да започне да отправя молитви, кратки, към Господ, към Стабородец, към светиите, да се помолва, за да може с Божията помощ и подкрепа да победи това отношение към ближния и при първа възможност да се помири с него и бързо и лесно да му прости. И не е случайно, когато се взима прошката в Сиропусна неделя, се казва простено, прости. Винаги първо трябва да простим и тогава да поискаме прошка. Но това трябва да го прилагаме в живота, а не само инцидентно или с думи да го кажем. През 1920 година във Варна е имало 8 храмови параклиса. В района, където е построен храм Свети пророк Илия, били крайните квартали на града, далеч от централните храмове. Затова хората тук много искали да имат свой Божи дом. През 1921 година, месец октомври, Илия и Деспа Трошеви подаряват около 4 декара място за построяване на храм, като подават заявление в стата Митрополия, което е прието от митрополит Симеон. Правят се два проекта, като се спират на единия по-малкия, за да може да се изпълни във времето. И започва градежа на храма, който продължава доста време и в един момент средствата свършват. Тогава семейство Трошеви отново се отзовават, подаряват една сума около 30 000 лева и строежът на храма продължава. През 1926 година е завършен и осветен. През годините към сградата се изграждат малки пристройки, които увеличават макар и с малко площта на храма. Това е иконата на Господ Исус Христос, която беше на стария иконостас и след като направихме ремонт на иконостаса, тогава беше изнесена тази икона за поклонение и целувание, като когато беше на иконостаса, беше някъде така, другата част беше закрита, а сега вече се открива цялото богатство на иконата, когато е в цял ръст и ние така сме щастливи и доволни, че можем да се покланяме и да целуваме и да се помолваме пред иконата. В храма днес идват много миряни и то не само в почивните дни. Сред тях е Анелия Христова, която твърди, че тук е намерила Божията любов. Аз от малка всъщност идвам на църква и съм кръстена и баба ми работи всъщност тук. И покрай нея идвам всяка неделя в църквата. Какво ти носи това? Радост да съм при Бога, в Божия храм. Гергана Цакова е счетоводител по професия. Тя пее в храма от около 20 години. Преди 18 години имахме курс по пеене. Семинаристи са ни обучавали
защото има много трудни и сложни неща. И така през всичките тези години се уча и колкото мога, помагам на свещениците, участвам в богослужението за Божия слава. Много голям недостиг на певци и много често се налага да помагам в различни храмове, когато някой е болен, когато е в отпуск или по най-различни причини винаги някъде не достига певци. И в момента също съм в два храма. Тук съм 2 дни, 3 дни в друг храм. И това е нашето служение. Гергана казва, че вече е намерила своя път към Господ. Остава само да намирам сили и смирение да го следвам този път. И това е. Опитваме се да бъдем скромни, смирени, да служим за Божия слава. Отец Петко Минчев споделя, че още от много млад съкровеното му желание е било да стане свещеник. Православната християнска вяра още в детска възраст съм възприел от майка ми, която беше силно вярващ човек. И така, че през годините съм винаги бил убеден вярващ. Съответно, по-късно, след като стигнах определена възраст, влязох в казармата. Там бях моряк и радист на кораб. След това вече имах духовна подготовка и духовно образование, след което съм работил известно време в Кирезия флотски арсенал към горско стопанство и като певец, касиер и хорист в православен храм. На 12 януари 1986 година сключих църковен брак. Същата година, на 4 май 1986 година, бях ръкоположен от негово високо преосвещенство митрополит Йосиф и след това бях назначен за енорийски свещеник в храм Свети пророк Илия, а по-късно и председател на храма. Да внимаваме. Вярваме в един Бог, Отец и Съжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен. Човек посреща и възприема трудно всяко нещастие или проблем, което се случи в живота. И в такъв момент труден за него. И той се стреми по някакъв начин да намери изход от ситуацията. Но зависи пак каква е личната вяра, ако е по-силна, по-убедена, то не би трябвало да се разколебае. По-скоро може да се разколебае човек, който е с по-слаба, по-нестабилна, по-повърхностна вяра. И някой дори разсъждава, че едва и не като си вярваш човек, не трябва да те спохождат беди и нещастия. А пък те много пъти са спътники на православния християнин. И това не означава, че като си вярваш, че трябва всичко да ти е наред. Напротив, много пъти изпитанията, трудностите и проблемите в живота потикват християнина и му помагат да осъзнае, че не всичко, което се вижда, житейското е тук на земята. Важното е вечното спасение, душата на човека, къде отива и полека, лека, като се така сблъска с проблемите, някои от хората стигат така до православната християнска вяра и по този начин се обръщат към вярата.
чрез житейските проблеми. От 6 години Майя Лазарова е клисар в храм Свети пророк Илия. И в 11.15 е светокръщение. А, те или браво. Скоро не сме имали тук кръщение. Е, браво. Колко, колко ти си? Значи на една годинка детен си. Браво. Ехо. Много се радвам. Да, и аз се радвам, че отдавна не сме имали кръщение. Да. Помагам в храма, всъщност. Това е делото, което е най-великото нещо. Вярата в Бога. И да служим на Бога с любов и с много обич. Правя го с огромно желание. И много се вълнува в момента, в който ви го казвам това. Защото от дете съм израснала сред вяра. В такова семейство. Майка, родителите на майка ми, моите баба и дядо. Баща ми е бил е подякон. За съжаление, родителите ми не са живи вече. Но и там самите семейства като корен също са закърмени с вярата. На Майя Лазарова всеки ден се налага да отговаря на въпроси на миряни. Питат ме кога в даден случай при болест, какво литургия да пуснат, какво точно да запишем. Питат ме при заупокой, какво точно, когато е починал току-що човек, се пуска света 40-тница за упокойна за първите 40 дена. Различни въпроси. Записваме за кръщенета, дай Боже повече да има, съкръщават повече хора. И въпроси всякакви. Каквото аз не мога да отговоря, питам отец, давам отговор. Съответно, много е хубаво тук. Ми усещам как ми свършва деня. И когато се прибира от дома, аз просто съм заредена с вярата, с положителното, с енергията, която от тук съм приела. Сега даже не знам колко е часа в момента. Вярвате ли ме? Не знам. Все едно, че сега съм пристигнала. Не знам колко е часа в момента. Но тук е много хубаво. Изключително хубаво е в храма. И отец Петко се радва, когато има желаещи за светокръщение. За него това е празник на душата. Ангел-хранител се дава на християн още с извършване на тайнство кръщение. От него момент човека се съединява с православната християнска вяра и църква. Може да се ползва от благодатта и благословението на църквата. Но специално за чувства, видения, откровения, светителци съветват да не се доверяваме на такива неща, защото понякога могат да се намесят и тъмните сили, дяволските сили. И човек да мисли, че се получава някакво видение и откровение от Бог, а то може да бъде от демоните. Така че никога не трябва да се доверяваме и даже не трябва да желаем да имаме такива усещания. При много християни има така да се случат някои чудеса, но то е обикновено да речем, ако е претърпял да речем катастрофа, колата е счупена, за нищо не става, пък човек е почти здрав, дето е казано с леки наранявания. Това е също вид чудо и сме имали много случаи в практиката, когато разбираме, че даден човек или християнин е претърпял тежка злополука, а пък си е отървал жив, така да се каже. Андрей Петков живее наблизо. Посещава храма още от 5 годишен, а сега и пее в него. Смята, че Бог винаги му е помагал. Молил съм се нещо на Бога, не му го е дал в момента, когато на него му е удобно, когато той пожелае. Но по принцип всички неща, които съм се помолил, ми ги е изпълнил. Така че ако някой се съмнява, че Бог не чува молитвите, нека да бъде по-твърд във вярата си, милостив към тези, които го обкръжават, защото е много трудно някой да те обиди и да се усмихнеш и да кажеш Господи, помогни му и да премълчиш обидата, която може би ти е на върха на устата. Според отец Петко, времето на поста е период на духовен подвиг, понякога труден за вярващите. Затова тогава трябва максимално да се приближим към изпълнението на Божиите заповеди. Другото, което е много важно, да имаме редовна молитва, съставено молитвено правило, което да казваме редовно, сутрин и вечер. Има християни, когато
вечерта, да речем, непосредствено преди да легнат, са решили да отправят някои молитви, но умората от отминалия ден не им помага съответно да се помолят с внимание и концентрация. И понякога такива християни ги съветвам, ако е възможно да изтеглят малко вечерните молитви, да ги прочитат в друг момент, а непосредствено преди лягане да прочитат само кратки молитви. Трябва да имаме предвид, че укрепването, утвърждението във вярата понякога и за по-начинаещи особено е дълъг процес, но е желателно ежедневно да се стремим така да поправим своите грешки, да изпълняваме максимално изискванията на Православната църква и така да се стремим да напредваме и възрастваме духовно. За отец Петко е важно предварителният разговор с миряните, които искат да се изповядат, за да даде насоките, които ще го подготвят за този акт. Убеденият християнин осъзнава, че свещеникът е само свидетел и посредник пред Бога, че Бог невидимо присъства на изповедта, така че такива християни обикновено се стремят да направят пълна изповед, защото когато се скрие нещо, изповедта е непълна и се допуска отново вид грях, когато скрием нещо съзнателно. Така че изповедта винаги трябва да бъде откровена, пълноценна, обмислена и да се каже всичко пред свещеника, което е допуснато като вид грях, за да може да се очисти душата. После е време за по-специална подготовка, за покаяние, спомнение на греховете, за някои ограничения от някои светски задължения, ограничаване, гледане на филми, забавни предавания, да се избягва съответно пушене, пиене на алкохол, да има така по-въздържан живот изобщо, а когато наближава в скоро време изповедта, трябва съответно подготовката да бъде на по-високо духовно ниво във всяко едно отношение, за да бъде човек наистина подготвен добре, да осъзнава, че приема тялото и кръвта Христови, които са най-великата Божия благодат, която се дават в Православната църква. И точно в този момент християнина трябва да е подготвен по най-добрия възможен духовен начин. Марийка Юргакиева е също клисарка, но в друг храм, в който също служи отец Петко. Тя дълго е търсила Бог и тези свои търсения тя разказва в книгата си «Търсихте». Сега с пълна душа и спокойствие идвам в храма. И всичко което е лошо и хубаво, което ми се случва, съм благодарна и благодаря на Бог. От все сърце. Надявам се за още дни, защото не съм много млада. 81 година съм вече. Свещеник Петко Минчев служи още и в храм Света преподобна великомъченица Параскева, който се намира в централната част на Варна. Построена е с дарение от гръцка фамилия. Родия е бил търговец, който е принасял стоките си по морския път Венеция, Кюстенджа, Цариград, като съответно той в един момент попада в тежка морска буря и дава обет, че ако оживее и се спасят с кораба, той ще построи храм, посветен на Света Параскева, и след като се връща от морския път, той изпълнява обещанието си, като храмът е построен срещу неговата къща, която сега в момента е музей за история на Варна. Първите години храмът се обгрижва от гръцки свещеници. След около 100 години от построяването се налагало да се извърши основен ремонт и една бедна вдовица на име Евтимия
е събирала средства и с помощта на много християни са направили основния ремонт. Когато приех храма, той имаше много проблеми, имаше така съборена мазилка, имаше течове, а в момента нямаше никакви средства. Намерихме начин така с дарителска помощ и дарения труд да успеем да препокрием храма. А през 2008 година със съдействие на митрополит Кирил бяха донесени ковчежи с мощи на света Параскева Римлянка, подарени от митрополит Агатоник на Катерини Гърция. В храма се посещава от християни, които си идват специално на служба при нас, независимо, че в съседство има големи представителни храмове с хорове. Така много от християните, които идват при нас, имат предпочитание точно определено към нашия храм. Тук мога да ви покажа някои снимки от стария храм и после в процеса на строеж. Значи тук това е стария храм. Така, това е от алтара от стария храм, преди да бъде съборен. Така, това са камбаните от стария храм. Тук вече, след като съборихме храма, трябваше да се оставят зидовете до някъде, понеже храма е паметник на културата. И имаше по-специални изисквания зидовете да се оставят до определена височина и след това да се измажат, да укрепят и да се включат в обновения храм. Това е отец Иван Вълков, един от свещениците, който е бил дълго време в храма и е служил. Това е снимка на архимандрит Кирил Попов, който обгрижвал християните руснаци, които са до дълги години са били в храма, от 39 до 62 година. Тези монахини, монахиня Стефанида и монахиня Предислава, са били същия период в храма и са живеели в църковната къща, а иеромонах Тихон е помагал на архимандрит Кирил. Отец Петко е служил при трима варненски и великопреславски митрополити – дядо Йосиф, дядо Кирил и сега дядо Йоан. Казва, че от всеки от тях е научил по нещо за вярата. Потвърдяването и укрепването в православието понякога е дълъг процес, така че човек трябва да има и някаква духовна просвета, да стреми да изпълнява някои, така да извършва да, някои неща в православна църква, които са важни, да стреми да спазва пост, редовна молитва сутрин и вечер и все пак за утвърждаването понякога е необходимо и повече време. О, свети и велики, свещеномъченче Харлампие, доблестни и непобедими Христов войни, презрядни и угодниче Божии, горещ наш застъпниче в скърбите бързи помощниче, извони от Господа Бога да прости съгрешенията на тези наши сестри Силвия, Мариета, които са извършили още от младини до днес с дела, слова и мисли и всички свои чувства. Все пак на първо място е Господ Исус Христос, който е Бог Творец. Става Богородица веднага след Него, нали, като почет и уважение. Но православният християнин може да се моли към всеки да отправя молитви. И ако има така някакво по-специално отношение към даден светец, може да се моли по-често към Него. Палението на свещ и духовна жертва пред Божия алтар и тя помага на християнина с молитва да може да засили своята вяра и отношението към православната църква. Човек, когато има някаква по-голяма нужда, по-голям житейски проблем, може да пристъпи, да запали свещ, да се помоли,
но съответно другото, което е най-важно, да се стреми в неделя на голям празник, когато е свободен и не е ангажиран служебно в работа, да присъства на централното богослужение в храмовете, което се обслужва Светата литургия, център на православно-християнското богослужение, да може с молитва и духовно присъствие да вземе така духовно участие в Божествената Света литургия. Така че само паленето на свещ без присъствие духовно и молитвено на Света литургия, без лични молитви редовно, които да се прочитат сутрин и вечер в дома, това не е достатъчно. Желателно да се съединят тези неща, паленето на свещ, духовното и молитвено присъствие на Света литургия, също редовна молитва при домашни условия.